Здравейте, днес ще играем Майнкрафт. И това е като филм, започваме. Хайде. Първо да освободим зомбите. Приготви се. Хайде, бе! Отварям. Аре, бе! Аз убих едно. Айде. Влизаме ли вътре? Влизай. Бият ме, помогни ми. На малко кръв ще изяме една яла. Не дей. Това ще ни трябва да паси. Това е първи. Хайде. Абе. С меч. Да. Хайде. Три зомбита. И двете са се запътили към мен. Не знам защо си клекнал. Хайде. Има ли още? Я бегаш. Има вещица. Има. Чакай. Има още. Беги. Да не вземе да излизам. Мари, куче. Има още. Има още. Все едно не свършва. Има още поне 2-3. Бъгна. Умри, куче. Умря. Влизаме вътре, че... Аре. 3. Влизай. Умря. Добре, махни се там. Има едно. Бей. Влизай. Аре, влизай. Влизай. Абе. Нищо, паяк! Паяк има. Аз съм на 5. Хайде, аз съм 9 левел. Аз съм 5. Има ли? Не. Чакай, ще вляза да проверя. Няма. Отвори. Спокойно, влизаме. Не. Няма никой. Добре, Чакай. Махни се. Чакай, бей. Хайде. Чакай, ще отворя 4. Давай. Хайде, приготви си меча. Имам много малко кръв. И чакай. Чакай малко. Дай ми енчантната. Това дава... Чакай я да си... Няма енчантната. Влизаме, чакай. Приготвих си меч. Чакай. Чупи, че съм забравил пак да сложа бутон. Какво ми стана тук, бе, Ивчо? Нищо. Хайде. Не, скелет! Внимавай, първо да ги убиеме. Чакай. Къде си скелет, че е? Тога, стреляй с лък. Аз нямам лък. Нямам лък. Гледай към мене. Чакай. Нямам лък. Имаш лък. Нямам. Имаш. Фак, чакай. Трябва да го взема. Я ходи в честа, виж. Дай. Абе, имаш лък. Нямаш, извинявай. Отвори ми. Чакай. Умри. Чакай. Тук има скелет.
първо ми отвори. Има скелет. Крипи. Къде си? Тук съм. Забравил си си лъка! Отиди! Отиди в честа! В честа! В честа! В честа! В честа! В честа! Къде съм аз? Аз мисля, че не съм на вкусна. Аре, вземи си лъка. Вземи си стрелите, златните ябълки. Хайде. Хайде, иде. Приготви си лъка. Скелет има. Трябва да го убием. О, крипър! Трябва да убием скелета. О, ендерман! О, скелета умря. Крипъра бухна. Ето аз го убих. Ендерман. Скелет! Убива ли те? Чакай да бухне това. Ще гръмне. Отвори вратата. Чакай това да гръмне. Удари го. Не става, не съм сложил бутон. Чакай да щупат нещо. Адриан, ти ми прикривай. Добре, тя да ви задима. Мръдни се! Как те прикрива? Не виждам. Мръдни се, мръдни се, мръдни се, мръдни се! Това, къде си? Къде си? За тебе. Спокойно. Чак. Готово. Пак, бягай! Гръмна. Има дупка е направил. Внимавай да не влезеш в дупката. Приготви се да стреляш! Скелет на 12 часа. Давай, айде, помагай ти. Дупката съм. Хайде, помагай. Зомби! Помогни ми! Дупката съм. Казах ти, внимавай да не паднеш в дупката. Аре, сега излезни. Бей. Добре, излезна. Чакай. Ела тук ги стреляме, за да можем да ги убием. Чах сам да дойде. О, Ендерман има. Той телепортира. Ендерман идва към нас! Ендерман! Ще те убие! Бегай! Убий го! Това е Дупката съм! Ендерман! Дупката съм, бе! Спокойно! Излезнах. Бързо яш енчантник ябълката! Бързо! Яш ябълката! Само да се помагам. Шимон Ендерман! И... Ендерманче, тук съм! Аре, бе, Ендерман! Погледни на мене, остави брат ми! Аре! Убихме го! Какво ми става, бе? Има скелет, аз викам какво ми става. Викам Ендермана да ми прави магии. Два скелета на 12 се идват към нас. Къде са? Виждам ги. Убих един. Направих му хедшот. Айде да влизаме. Добре, да се качваме, докато може. Айде бързо да се качваме, докато можем. Айде. Паднах в дупката. И аз. Чакай. Внимавай, айде аз се качвам. Първи ще съм аз, за да се опитам аз. Зомби, чакай да го бия. Аз ще прикривам. Падна. Крипър! Гръва, майко. Има малко кръв. Айде, Адриане. Хъпни ябълка, ако имаш малко кръв. Вече си имам кръв. Не, паднах! Някой ме убива. Паяк. Не си за тук. Скелет идва
Ай! Спокойно, аз ще помогна. Умря, бързо, качвай се. Падна в дупката. Тези изпитания са трудни. Хайде, бързо, качвай се. Първи аз. Добре. Така. Аз ще пак паднах. прикривай ме. Спокойно. Пак паднах. Какво направих? Леле, аз май ще комина. Внимавай, че... Добре. Паднах. И аз! Ей! Бързо, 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 качвай се. Чакай, аз ще помагам. Остави, брат ми. Аре, бе. Бързо, качвай се! Убих го. Нито това трябваше. Първи си ти. Не, ако искаш ела ти. И я дай да си направя една пътечка. Добре, аз почти го минах. Аз паднах. Знам прав път! Минах го! I feel good! Бързо идвай! На следващото ниво. Мини. Добре, чакай. Стой там ти. Само гледай някой да не ме убие. При тебе е трудно. Тук е. Това е за слава. Минах го. Дръж. Хайде, внимай сега, че тук ще има извънземни. Знам. Знам, видях един. Чакай да се чуки, нищом няма. Трябва да слагам копчета. Аз се опитам да мина през вратата и да ги превтича. Прости! Ще си стрели. Вещица! Вещица. Хъпни си златна ябълка. Това е златната, не е чак. Фак! Скелет! Помогни ми, бе! Давай! Те ще стрелят. Ти на брат ми ли, бе? Аре, Адриане! Махай се, бе! Не мога да го ударя. Би го брал. Скелет! Внимавай. Браво. Убих го. Точно съм. Къде, бе? Паят ли, бе? Има вещица, аз ще убия. Вещица. Чакай да убиваме на крипъра. Бързо! Нямам неща. Ти камък имаш ли? Не, лава! Спокойно. Имам. Не, камък нямам. Вещица. Мразя вещица. Бързо, яш ябълка! Какво ми става? Вещицата. Бързо да го минем, докато не е дошла вещица. Клекни, за да не паднеш в лавата. Защо така, бе? За да не паднеш в лавата. Минахме го. И май сега... Минахме го. Фак. Или ме удари? Минахме го, край. Това беше от нас. Надявам се да ви е харесва. Мах се от апанар. Ама не това. Добре, чао. Това беше.